Здравейте, аз съм Тонка и съм част от екип For Life 21 на компания Aware Health and Beauty. Днес ще ви предложа един продукт, който е част от портфолиото на компанията, един топ продукт, а именно гела за пеене с алоe. В случая това е алоe с коприва, 90% е съдържанието на чист гел от алоe, плюс мед и екстракт от коприва. Не е подходящ за хора с диабет, именно за това, защото има мед. Но с кого е подходящ гела за пеене с алоe? На първо място за всеки, който смята, че има нужда да прочисти своя организъм от шлаки и токсини. Гел е подходящ за хора, които имат автоимунни заболявания и алергии. Също така за хора с високо кръвно и хора с сърдечно-съдови заболявания, и много добре може да се комбинира с гъби-рейши, като по този начин се усилва действието на гела. Гела за пеене е напълно натурален и има сертификати за качество от институт, който е специално за алоето, и институт Фрезениус, който дава сертификати само на определен брой продукти. В смисъл, този печат гарантира качеството на нашето алоe и всъщност това е най-доброто алоe, което е на пазара. Но като всяка една добавка, тя действа с натрупване и не става от днес за утре. Затова, ако искаме да имаме продължително действие и максимално да извлечем ползите от продукта, трябва да се използва в рамките на няколко месеца. Именно за това имаме абонаментни програми. Ако представлява интерес, може да се допитате и ще ви дам повече информация.